настоящия съперник в квалификациите за Шампионската лига? Ами, те първо ще гледаме видеа с тях. Аз специално не съм запознат до толкова добре с тяхната игра, но те първо ще запознавам и ще гледаме видеа, ще се запознаваме с тях, но мисля, че всеки отбор трябва да се подходи срещу него с нужния респект и уважение, за да се излезне с победа от тези два матча. Успя ли да събереш някакво мнение, някакви впечатления от новия наставник до сега, Бруно Рибейро? Ако трябва да съм честен, не съм, тъй като съм вчера вечерта на лагер. Знаете, че бях с националния отбор и си почивах. И тепърво ще се запознавам с неговата методика и начин на ръководене. А успя ли да си починиш, но ти ли беше малко времето да установя? Винаги е малко време, така че каквото и да ме питаш, кажа, че не ми е стигнал, но като цяло съм доволен от това, че имах няколко дена да прекарам със семейството си. Как приемаш ситуацията от новото първенство без ЦСКА и Локомотив в професионалния футбол? Не знам, не ми е приятно при всички положения, тъй като това са едни отбори, които са били винаги в първенството и винаги са били фактори в това първенство. И сега, когато ги нямаше, е малко кофти.